Виждате ли очилатото момченце? Обла. 0,3 дециметра. Колко сантиметра? Като очилата момченце ли го виждаш? Моля? 0,3 дециметра на колко Двете сантиметра? става като по-скоро като чанкета. Кажи, Диве, какъв е този вид пеперуда? Какъв е този вид да се кобо? Дива, виж какъв е този вид да се клади. Много голям стана този телевизор. Кажи, бе, какъв е този вид да се кобо? 0,3, не ли 3 см? И какви са неговите отличителни свойства? Отношението Дима е 1 към 10. Обърках се, той има дециметри, милиметри. Еми деци, като чуеш дек, дец, всичко това е 10. Значи 1 към 10. Еми така го помни. Как ще го помня? Аз не съм учила този за какво. Декада значи десетилетие. Дециметър. Тук къде да го знам? Ами трябва да го знаеш. Така го помни. 1 дециметър ти е 10. Даже той на български започва с Д. Нали го запомниш? Това че е красива. Има и синьо. Синьо, черно, оранжево, кафяво и даже лилаво. Синьо лилаво има по краищата. Да ли? Красота е. Виждам синьо или лаво. Синьо лилаво има по краищата на крилцата си. Виждам лилаво. Следователно. Виждам само лилаво. По-голямо тъгъл А. По-голямо ъгъл Б. Матка. Тук се отвори нещо. Пеперуда с математически задачи.